За свободата на духа и татуирания патриотизъм, за любовта към родината на празника и омразата в делника, за силата на словото и мъдростта на народното творчество. Гост на 3 марта е актьорът, режисьор и драматург Камен Донев. Здравейте, честит празник! Благодаря на всички българи, честит празник! Патриотизъм ли е да си татуираш Левски и въобще коя част от тялото трябва да носи патриотизма? Къде е място на патриотизма върху самите нас? Или в самите нас? Всеки, според мен, мислещ човек знае, че патриотизма няма място където и да било, освен единствено само в сърцето на човека и в неговите стремления. За мен израза на каквото и да било упование, вяра, идея, стремеж, копнеж, се изразява единствено и само в действия, в някаква практика. Когато човек върши на практика това, в което вярва, тогава има смисъл. Всичко, което е демонстрация, плакатност, мене ми е, не искам да давам квалификации, но меко казано ми е чуждо. В този смисъл, кои българи празнуваме днес? Байганю на Алеко или Мунчо на Вазов, според вас? Ами, българина е много объркан. Аз мисля, че в момента българина води и трябва да води една сериозна битка. И това е битката с самия себе си. Българския народ трябва да се пребори с самия себе си. Защото деградацията е все по-голяма, простащината е все по-сериозна, безпардонността. Виждаме какво става в държавата, виждаме, че няма никакъв морал, че няма... Нищо не може да спре човека, който е решил да прегази всички по пътя си. Мисля, че с това трябва да се пребори българина. И то битката е много сериозна, тя започва сега. Имаш ли отговор на въпроса, кой е виновен за всичко това, което описа до сега? Само тези отгоре или и тези отдолу? Тези, които танцуват хоро или тези, които седят вкъщи и цъкат с език? Кои са виновни? Ами ние сме виновни за всичко. Ние го допускаме. Това е. Ние сме тези, които трябва да излезем и да се преборим с това. Но някак си, за съжаление, се умориха българите. Много от тях избягаха, други се умориха. Много се отчаяха. Това е проблема. На тебе какво ти дава мотивация да продължаваш да вярваш тази държава? Казвам вярваш, защото тя е неизменно свързана и с твоето творчество. И какво ти дава спокойствието да отгледаш двете си деца тук? Много хубав въпрос. Много дълбок, много предполагащ дълъг отговор. Но знаеш ли, това, което мога да кажа с една дума, това е радостта. Радостта от срещата ми с публиката, радостта от това, че имам страхотни деца и хубаво семейство, радостта от професията. Това ми дава сила и разбира се, добрия резултат, удовлетворението от това, което правя на първо място. Приемаш ли хилядите хора, които идват да гледат твоите постановки за народното творчество, като доказателство, че всички тези хора обичат България, защото България е неразривна част от твоето творчество, от твоите представления? Или по-скоро обичат теб? Ами не знам. Сигурно и от двете има. Но ако трябва да съм откровен, аз съм доста критичен в моите спектакли към това, което става в България. И предполагам, че хората споделят тия мои възгледи и затова идват. Задавал ли си някога въпроса, кога за последно се почувства горд, че съм роден точно тук? Аз всеки ден се чувствам... Горд е малко дума, която не ми допада, но да, може да се каже. Понеже всеки ден комуникирам с хора, които са талантливи, актьори, певци, танцори, мои колеги. И това, което е България, за мен... Това е талантите на България и в спорта, и където и да е. Това ме радва, това ми дава сила. Аз контактувам с тези хора, те ми дават на мен и аз им давам нещо, предполагам. И това ми осмисля живота.
За мен това е истината. Човека. Аз обичам човека. Когато е талантлив, умен, когато е градивен и презирам простака, презирам всички уния, които се набутаха във властта, които директорстват, командват и така нататък. Това е нещо, с което трябва да се преборим. И най-вече това, което ме владява и ме прави трижди по-силен в стремежа ми за борба, това е страха. Не мога да приема, че толкова много хора ги е страх. Просто не мога да го приема това нещо. Но това е факт. От какво ги е страх, според те? От всичко. От всичко ги е страх. От това да не загубят работното си място, от това да изкажат свободно своето мнение, от това да излязат и да се преборят сами за нещо, без да разчитат на някого. Много неща са. С този страх как се справя човек? Защото сигурно съм, че и ти имаш своите страхове. И си ги имал. Ами от една възраст нататък е много трудно. Ако не изградиш характер до едно определено време и да знаеш как да се пребориш с това, после става почти невъзможно. Спомниш ли си последния момент, когато някой те е развълнувал не с проявите на страха, а с проявите на смелост или с някаква любов към България, която ти не си виждал до този момент? Някой, може би и нещо. Ами напоследък това, което става в спорта, на първо място, това ме последно време това ме развълнува. Карлос Насар, шахмата, гимнастичките. Това е. Умее ли българина да се радва на чужди успех? Умее. Българин е добър човек, състрадателен. Българина копнее някой да го обича, да го уважава и да го почита. И тогава той му отвръща по същия начин. Проблема е, че много от хората ги е страх да бъдат такива. Защото прекалено много са се разочаровали. И този страх ги кара да се свият в черупките си и да търпят. А не бива да се търпи. Не трябва нито ден повече. Кой може да промени всичко това, което казваш ти? То не е човек. Това не е човек. Това трябва самите хора да се променят. Когато говорим за тази любов към родината, която ние виждаме и в твоите представления, виждаме фолклорни елементи от най-различни краища на България, има ли някакво място в фолклора, до което не искаш да се докоснеш, не смееш да се докоснеш заради неговата святост? Не бих казал. Аз харесвам фолклора и той ме е интересен във всичките му направления. Но знаеш ли, има нещо, което е много интересно за мен. То е до някъде банално това, което ще кажа, но понеже аз го преживявам всеки път, когато чуя някаква песен хубава и аз се разплаквам, защото нещо става в сърцето ми, което не мога да си обясня. И това е наистина като божествено погалване от някъде отгоре. Ни е дадено на нас хората способността да чувстваме и да се вълнуваме. А фолклора е такъв приют, той е такава отеха. Затова толкова го обичам и ценя. Когато ми е било трудно, винаги слушам българска музика, фолклорна. Винаги, даже по някой път си танцувам или се утешавам с нещо такова. Мисля, че хората знаят за това и затова го обичат. Сега другия въпрос е, че има много извращения и в фолклора. Нали? Това е друга тема. И за днес ще си поговорим, но теб кой те научи да обичаш България по този начин? Аз израснах в такова семейство, в което баща ми беше, света му памет, беше хореограф, майка ми дълги години танцор. Аз съм израснал сред музиканти, сред актьори и така съм се формирал като човек. Красотата ме е направила такъв, какъвто съм. Имаш ли момент, в който твоите родители казваха: Камене, чужбина е по-добре за тебе. Там по-добри реализации, повече пари ще получаваш. Знаем, че това е едно изречение, което допускам голяма част от родителите днес и мечтаят за техните деца. Не защото не обичат България, защото вярват, че там талант им ще бъде оценен по достоинство. Никога. Никога не е имало такъв разговор. Аз самия
не мога да разбера какво е това, каква е тая телешка истерия да се харесваме на чужбина, да ходим в чужбина. Не мога да разбера защо, примерно, казват, ама той не е успял в чужбина. Защо трябва да съм успял в чужбина? От какъв зор? Аз съм, да речем, хората ме харесват тук. Защо една книга трябва на всяка цена да бъде оценена и в чужбина? Или един филм, или едно театрално представление? Откъде дойде това? Просто не ми е непонятно. Означава ли това, че ако един ден твоите момичета пожелаят да отплават на някъде, по-скоро би искал да ги спреш или ще им дадеш възможност да избират? Няма да ги спра, но ще им кажа, че моята най-голяма радост би била да ги видя до мен. Тогава, когато, ако е рекал Господ, вече съм на други години, да ги виждам по-често около себе си. Но как да спреш? Свободата на духа е най-хубавото нещо. Рецитират ли патриотични стихотворения? Знаят ли какво празнуваме днес? Сега голямата със сигурност, но... Ами не знам. Мисля, че не. Още повече, че това с неизостяването на стихотворения в училище въобще не ми допада. Ра-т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 а. Я питай го това дете за какво става въпрос вътре в стихотворението. То не може да ти каже. Просто са му казали, научи го тук и то пее там. А тази... Не е това начина. А тази обич как се възпитава според теб? С много разговори, с много обаяние, с... в никакъв случай не е и на сила, не е и с показалката. Това става с артистизъм. Едно дете трябва само да поиска да запее, да заговори за нещо, да усети само пламъка вътре в себе си. Иначе всичко това е фалш. Наблюдавайки обаче и твоите зрители, децата ти, вярваш ли, мислиш ли, че е модерно да обичаш България днес? Модерно? Може би има някаква такава вълна, глупава, но аз мисля, че човек или обича, или не обича, дали е модерно или не. България и това, което е в момента, България най-много има нужда от обич. И от грижа. И... Не знам, модерно. Може би има някаква такава мода. Връщам те към началото на нашия разговор, защото виждаме, че вече измеренията на тази любов се изразяват по най-различен начин. На финала на нашия разговор, какви искаш да са хората, които те заобикалят? Как изглежда тази грижа към България днес? И ако се видим с теб след една, две, три или пет години отново в това студио, отново по тази тема, какво би искало да бъде промяната, за която ще ми разкажеш? Не ме задаваш много сериозни въпроси. Ами, какви да са хората ли? Да са прями. Да не са лицемерни. Искам хората около мен да бъдат... Те около мен са такива. Те са такива, които аз ги харесвам, но ако говорим за по-голям кръг, искам хората да станат по-грижовни. Тая себичност, този егоизъм, този живот с лакти, с така да надмогна, да смажа другия, не е моят живот. България, за която мечтаем. Камен Донев, за мен беше удоволствие, че беше гост на нашето предаване точно днес и във всеки друг ден, разбира се.